Здравейте, хора! Днес ще направим захарен памук. Ето вижте, тук е захар, моята захар. И сега взимаме от тази чатка внимателно да не изсипем захарта, защото майка ми ще ме убие. Така, взимаме малко. Не, първо ще трябва да загрее. Така, включваме да загрее. Много ми е чиста. И сега, първо, ще трябва да загрее, за да може да... Ето машината е тук. Няма как да видите как става самото нещо, защото тук не мога да приберат тук щените и нищо така. Сега трябва да загрее машината. Това е. Мирише отвратително, мирише на ток, не знам, ето е на моята лъжица. Може да се поръчате от интернет, като напишете машината за захарен памук и веднага ви излиза първата. Е тя, моята. Ето, вижте. Ще направим захарен памук и в тази чаша ще го сложим после. Така. Още малко да загрее. Трябва да загрее. И ще набивам после памука. Много е добра тази машина. Прави страхотен памук. Само не се правете устата, защото ще стане захар. Просто трябва да почистим и така нататък. Трябва да имате контакт с кухнята, трябва да имате разни други неща. Имам едно клипче вече на Соники. Аз съм малък, не качвам, защото ходя на училище при останалото време и не мога да качвам през деня на обяд. Мирише на печка в момента тук съм сам, правя захарен памук. Даже да го спирам. Сега, слагам захар. Първо ще сложа захар. Така, взимаме захар. Като почне да ги конци отстрани тук по това, веднага изключвате и слагате захар. Трябва да се загрее машината. Трябва да си така, сипахме захар. Видяхте ли? Сега в момента сипах захар. Така, след това оставате на страна, включвате машината и след това почва да излиза захарен памук. Ето го, нашия захарен памук почва да излиза. Много е хубав захарния памук на тази машина. Ето, почва да излиза захарния памук. Много е хубав захарния памук. Не е полезен, знам, но аз майка ми не ми даваше, тя знаеше, че ям много, защото ние сме все пак много обичаме, но аз не ям много, защото за време аз живея в Пловдив, а баба ми, ако знаете, град Стамбулийски, там живее и точно на останалото време стоя при нея и там остава машината и не ям чак толкова много. Почвам да пускам много малко в момента, защото не е загрела много добре. Вижте колко добре става захарния памук. Вижте колко е добре. Може да сложим и още един да направим. Клечките са ми в другата стая, трябва да ги направя. Ще изтичам да не гледате там прозореца и други работи. Ще изтичам да ги взема. Може да си купите и вие машина, още един път казвам. Пуска да излъчва повече. Много е добре тази машина, може да се я купите и вие. И сега ще направя един трик, ако може да стане от тази машина. Ще успея да пусна малко така и да дойде повече, да мога да обирам повече. Ето така малко съм прав, не ми виждате лицето, но сега ще ме видите. Пак съм тук. Сега трябва първо малко коса. Ето така ще набием. Почва да излъчва повече. Ако знаете тази машина, ако допрете тук захарния памук, може да го вземе, така че не го допирайте. Може да правим много големи памуци с тази машина. Аз съм снимал клип на Соник, още един път ще кажа. Много е добро клипчето, вижте го. Аз съм Антон Коев, баща ми всичко се казва, в неговия профил е, може да го намерите, навсякъде го има. Може да го намерите, но трябва да се търси много. Соник напишете, ще ви излезе. Ако напишете захарен памук, може да е там, не знам. Просто въртате. Спря бе.
Добре. Гледайте, че стана. Значи, може да свърши закърка скоро. Да, тя свърши отново. Ето така, нашия първи захарен памук е готов. Ето го. Значи, ще направя още един. Трябва да си взема клечките обаче. Ще кача вевия, защото ето, почна да излиза пара. Почна. Трябва да пусна това тук. Не искам снимове. Ще няма да ви е приятно. Ще го сложа тук, в тази чашка. После ще направя друг. Просто ще чакате, ще кача 2 видеа. Така че, чао. Ей сега ще се върна. Ей сега, спирам го за малко.